Калчо Петков, както разбрахте, днес ни води в една медицинска лаборатория. Да видим по какъв повод, какво ще научим с негова помощ днес. Калчо, здравей отново! Здравейте отново, госпожо Викиуска. Първо ще дам няколко съвета на мъже, които ги е страх от кръв. Разбирайте мен и останалите. Само, най-тънката игла е 23G. Но тя се прилагала предимно за бебета и малки деца. И казвам тук, питам лекарките, добре, всъщност на хора, които ги е страх каква игла слагате, те казват най-голямата. И защо най-голямата? Ами защото най-бързо изтичала кръвта. Имам чувство, че сме вече като спешно отделение, но аз все още съм си добре, не съм отлитнал, защото тук няма да има кръв, а ще има щамове. Тук сме с Хабиб, медицински лаборант. Здравей! Здравейте! Всъщност ти ми каза, че сега правилно коридор, изолираш щамове и с помощта на тези щамове рисуваш тези прекрасни неща. Да, точно така. От амбулаторни материали си събираме щамове и си тук сме си направили ни импровизирани палитри, от които всъщност нарисувах тези рисунки. Добре, всъщност, какво е това щам? Щамовете нашите са бактериални щамове, които използвахме на различни бактерии, като Escherichia coli, Staphylococcus aureus и други стрептококи, стафилококи. И откъде ги вземате? От амбулаторни материали. От пациентите. Така. Всъщност, това са щамовете, така ли? Да. Точно така това са. Например, това лилавото е Escherichia coli. Тук имаме няколко различни вида стафилококи и стрептококи. Това сега, ако го пипне, е опасно, нали? Да, това е биологична опасност. И всъщност вземате тези неща? Да, и по шаблони, с малко въображение, си правим тези картинки. Добре, нека да ги покажем на нашите зрители. Сложете ги хубаво на лампата, за да може да се вижда. Калчо! Това какво е? Това са... Да, да, Мариана, слушам те, да. Сега нещо недоумявам тук. Кажи, какво искаш това да питаш? Това в стъкленичките, какво е? Кръв? Плазма? Какво? Не, това в стъкленичките не е кръв. Кръв ли това в стъкленичките? Не, иначе щях да съм... Значи, това е просто червена основа, така ли? Да, това е хранителна среда за бактерии с кръв. Хранителна среда за бактерии с кръв. Пак ли е кръв? Преработена. Не. А, преработена. Така. След което се вземат тези щамове, както разбрахте, Escherichia coli, останалите не ги запомних. И те с какво се вземат и как се рисува? Ето сега ще ви демонстрирам набързо. А докато вие ми демонстрирате, кой ви учи на тези неща? Кой ви подкрепя? Всъщност доктор Гарванска, която е ръководител на отдел по микробиология. Така, вие рисувайте, ние отиваме при доктор Гарванска. Здравейте, доктор Камерата Гарванска. Камерата да остане тук при рисунката хубаво, когато, знаете ли, най-хубаво е, когато правиш пряко включване под лекарско наблюдение. Така, сега операторът да показва, нали, какво се прави, а вие ми разяснете малко. Рисуването на кръвен агар използваме способността на бактериите да хемолизират кръвта. Еритроцитите, които са на това петри, и както видяхте на този... Ето това, тази хемолиза, която е едно просветляване около колоните, виждате, прозира вече самия агар. Това за нас има диагностично значение на практика. Ние го използваме, за да се ориентираме за това какви бактерии биха ни заинтересовани от даден материал. Тук имаме Streptococcus pyogenes, Streptococcus agalactiae, Staphylococcus aureus. Това са все материали от нашите пациенти. И в случая с така наречената хемолиза на еритроцитите, ние се възползваме и правим тази картинка. На другите среди те се водят хром среди, т.е. те променят цвета на средата и на колоните по определен начин, в зависимост от това какъв щам използваме. Тук сме използвали клепсиела пневмония, която виждате е синя на цвят. Тоест пневмонията е синя, така ли? Клепсиела пневмония. Това е микроорганизъм, който причинява различен вид, различни инфекции. Да. Розовичкото е Escherichia coli. Рисувате с бактерии. Тук, например, на тази картинка с кошничка и пилен... Това са пак уроинфекция, нали? Що ме е синичко такова? Това е пак клепсиела пневмония, Escherichia coli. Да, а това кафевичкото, което виждаме на средата, това е протеус.
той е също доста често изолиран при уроинфекции. А Мариана, въпросителна ми изглеждаш, питай. Значи аз така си обяснявам всичко това, което ми показвате. Посаждат се, грубо казано, едни бактерии, които се размножават и всеки щам си има различен цвят и по този начин се получава картината, така ли? Ние правим ли, така ще се изразя по-научно, разбира се, от Мариана, ние правим посявка на този щам и той със съответния цвят се изобразява вътре върху това, така ли? Да. Ето да, виждаш, хората ме подкрепиха, благодаря ви. Необходимо е 24-часово култивиране. Както видяхте, лаборанта направи сега една рисунка, която обаче ние ще визуализираме утре, след като се култивира 24 часа в термостата. Така са предстояли тези наши рисунки и вече имаме готови картинки. Каква е целта на това рисуване? Няма как да го видим. Нали, веднага това произведение. Нестандартно изкуство ли е това? Тоест, ние изчакваме бактериите да се намножат и да оформят това наше творение по някакъв... Тоест, вие се забавлявате тук с това нестандартно изкуство. Микробиологията има и тази хубава страна. Чудесно. Интересно. Така, сега, Мариана, ти ме пита за COVID. Тук сме с доктор Розина Мирчева. Простете, доктор Мирчева, много ли е горещо или на мен започна да ми става горещото при вас? И топло е действително, но може би и на вас. Така, нека да видим сега, всъщност всички говорим за този COVID. Елате да ми покажете къде се изследва този COVID. Всички се бяхме шашнали тук с това нещо и си казваме как се изследваха тези посявки, какво става, някаква машина ли на всички. Това е сектора молекулярна биология, където се изследваше и сега се изследва COVID-19. Тоест, като ти вземат това от носа, ако мога така да се изразя, да, се вкарва в тази машина, така ли? Най-напред се вкарва в тази машина, която всъщност не е точно машина, а един изолатор с УВ лъчение, за да няма никаква друга ДНК освен, или РНК, освен тази, която търсим. След това се пристъпва към този апарат тук, който също има някаква роля в цялата работа и най-накрая се стига до самото изолиране на тези два апарата тук, които вече намножават съответните бактерии. И разбираме тук вече дали е COVID. Ето на тази картинка тук, може да видите на екрана на... Елате, господин Маринов, оператора да покажа. Това сега COVID ли е? Това не знам дали е COVID в момента. Това е ДНК екстракция, амплификация на... материал за полуинфекция. Тоест човека ще живее. Това е от тази лаборатория. Госпожо Викилска, стана ми много горещо, нека да приключваме. Сигурно от възрастта, Калчо, не се притеснявай. Иначе подозирам, че това пряко включване има и терапевтичен ефект за теб да преодолееш страховете си. Нали така? Разбира се, все пак като човек на тази възраст, знаеш как е. Ние почваме в момент климактериума, като ни трясне. Разбирам те напълно. Да. Благодаря ти много. Поздрави на прекрасните дами, които ни показаха нестандартното изкуство, което творят.